Здравейте, приятели! Аз съм Билянов Наджо, част от екипа на FoodSalesBG и както знаете, правя различни видеоревюта на всякакви продукти. Днес съм ви подготвил нещо много специално. Става въпрос за ето този малък FM трансмитър. Нещо, което е доста полезно и ще ви свърши, разбира се, много работа. Лично за мен това е един от любимите ми трансмитери, тъй като е доста удобен като дизайн за използване, лесно се свързва и качеството е уникално. Преди да ви покажа самия дизайн и функциите, които има, желая да поговоря малко за опасностите, които има в интернет. Наричам ги опасности. Става въпрос за репликите на нашите устройства, на нашите трансмитери. Тъй като тази стока не е много скъпа, много хора, разбира се, я предлагат, но разликата е, че тяхната стока, имам предвид за репликите, за различните сайтове и по-скоро за сайтовете за обяви, те предлагат възможно най-евтината реплика, където качеството вече е доста занижено в сравнение с този оригинален продукт. Почва да пръщи самото радио, самите частоти, да не се чува качествено музиката, която слушате тук. Ако се щупи, няма гаранция. Неща, които наистина са неприятни за всеки един потребител, за всеки един клиент. Неща, които при нас не са така. Първо, нашата стока е оригинална. Второ, ние сме фирма, която не се крие от никой, от нищо. Издаваме си касови бележки, всичко е коректно. И трето, ако има някакъв проблем с устройството, тъй като разбира се има продукти, които просто са дефектни, свързвате се с нас, ние си ги поемаме гаранционно и ако отговарят на гаранционните условия, ги заменяме или отремонтираме. Това е краткото съобщение. Сега преди да ви покажа по-близкия план, ще ви кажа главните неща, които ми харесват на мен за този продукт. Първо, има голям дисплей, може да виждате какво се случва, коя песен слушате или какво правите. Второ, има една врътка за регулация на музиката, колко силно да свири тя, което също е доста полезно. Може да отговаряте на обаждане, да сменяте песни, може да правите много неща, да зареждате, да кажем, вашия телефон с USB кабел, може да вкарате SD карта, много неща може да правите. За това направо да се прехвърляме в близкия план и да видим за какво става въпрос. Така, вече имаме по-близък план на самия FM трансмитер и ще ви покажа какво включва комплекта. Малко по-силно го отворих. Има, разбира се, една книжка с инструкции, където може да видите различните функции. От тази страна е на китайски, от тази страна е на английски. Може да си погледнете, но ако няма погледнете, аз ще ви го обясня набързо. Другото нещо, което, разбира се, е включено в комплекта, това е самото устройство. Отдолу няма нищо. Така. Оставам на страна кутията, за да ви покажа самото устройство и как изглежда. Ето тук го вкарвате в запалката и това е начинът, по който изглежда, по-скоро от тази страна. Виждате, може да сменяте различните канали, CH-, CH+, за да настроите трансмитера. Отдолу може да сменяте различните песни. Тази врътка е за увеличаване и намаляване, а тази е за свързаност, се натиска. Сега ще ви покажа как точно изглежда. Ето, аз го вкарах в една запалка. Виждате, хваща по какъв начин хваща. Ето как свети. С този бутон, когато натиснете, трябва да се свържете. И сега да обясня да бързо. Виждате, свързал се веднага с моят телефон с Galaxy S8. Сега ще ви покажа как се свързва с, разбира се, с друго устройство. Ето това е честотата, когато изберете CH- или CH+, да кажем на 102 и 0, желаем да е честотата. Трябва да свържим с радиото на тази честота и по този начин може да пускаме музика и вече да говорим свободно. Преди да ви покажа това, ще ви покажа другия дизайн, какво друго включва устройството. Ето тук виждате, има 3,5 мм жак, има жак за SD карта и ето тук е входа за USB-то. Може да си зареждате някое устройство, разбира се, стига да имате кабел. Много е полезно. Сега предлагам да ви покажа как става Bluetooth свързаността. Така, изключих моят телефон от самия FM трансмитер и ето тук имам един таблет. Ще го отключа него и ще пусна Bluetooth свързаността.
Ето, виждате, откри Т10. Натискаме Т10. И в момента трябва да се сдвои. Но за да чуем, че това нещо се е случило, трябва да изберем в нашата кола 102, тъй като сме избрали тази честота. Преди да го направим, тъй като аз не съм в кола, а съм в студио, съм си подготвил една Bluetooth колона. Сега ще ви покажа как става там. Ето, виждате, разбира се, може да погледнете ревюто на тази колона, колко е готина, колко неща може да прави. В момента сме в офлайн, ако сме в кола, ще сме на... Почва си радиото, виждате как пращи. И търсим 102. Избираме 102 като честота. Видяхте, че избрахме, сега чакаме да се свържем с... Чухте как каза Pair. Демек, вече сме свързани. Виждате, излиза самото име на таблета. Свързани сме, сега ще ви покажа, само за да не се отразява, за да видите вие, да кажем някоя песен от YouTube. Да видим нещо от набираща популярност. Ето тази песен. Да увеличим звука тук. Може да чуете колко чисто се чува звука, все едно си пускате наистина YouTube, не е през устройство. Много приятно и наистина много важно нещо. Сега ще увелича малко звука да чуете и вие. Чувате, много, много добро качество. Може, разбира се, да говорите, да провеждате разговори, да дигате, да затваряте, всичко това може да го правите тук, може да зареждате, като цяло е нещо много полезно. Накратко, това е този супер готин FM трансмитер. За повече видеа може да се абонирате за нашия YouTube канал, качваме все по-редовно всякаква техника, харесайте нашата Facebook страница, там също е интересно. Има различни статии, новини и съвети, свързани с света на технологиите. Ако желаете да закупите такъв FM трансмитер, може да го направите от нашия сайт, както казах, оригинална стока. Разбира се, линк към сайтът ни ще бъде оставен в описанието на видеото отдолу. Това бях аз, Билян Атмаджов, беше ми приятно.